За Гунди ще говоря с удоволствие, защото той беше много чаровен човек. Той беше много интелигентен човек. Той имаше много обаяние. Не само в живота, но и на игрището, разбирате ли? Когато играе. Толкова етичен, толкова внимателен с отборниците си, с противниците си, с рефера. Вижте какво сега. Аз ще го нарека него художник. Той не беше играч, той беше художник. Той в играта 45 или 90 минути ще направи 2-3 положения, които ти не можеш да забравиш, цяла нощ не можеш да забравиш. Излизаш с мача и в главата ти тия негови финтови, тия негови спиране с гърди, тия негови дриблиране, тия негови водили, тая негова грациозна, като на лебед, крачка, разбирате. Ти не можеш да изчезне от съзнанието ти, този миг, който направи той. Затова казвам, той беше художник. Той бе... Наслада е да го гледаш, бе, наслада. Наслада е, беше голям играч. Голям играч. И много, как да кажа, много етично, възпитано, културно момче. Красавец, красавец. Много да сега, като говоря за него, сълзи ме бликат от очите ми толкова. Такъв играч. Какъв би станал, ако беше останал жив? И после знаеш всички тайни на футболната игра. За него нямаше нищо скрито, нищо не тайно. Той знаеше нещата и ще бъде полезен много на отбора. Той имаше един отскок пред вратата и не удреше, главата я удреше в село и я сваляше долу и казваше на играчите: ето вкарай гол, ето вкарай гол, ето вкарай гол. За него Еузебио, четах във вестника тогава, вие сте млади, не ги знаете роди, който казва така: аз ако имах до себе си един такъв играч като вашия Аспарухов, аз нямаше мач да не вкарам гол. Нямаше мач да не вкарам гол. Такъв беше. Каквото е да приказвам за Гунди, за Георги Аспарухов, вие само така слушате и викате: това дали е верно или не е верно. Жалко, че няма играч такъв в нашия отбор, да ви каже: той е прилича на Гунди до известна степен. Защото никога няма да изчезне от съзнанието ми образа на Гунди и като играч, и в живота.